Само да ви кажа една истина за курвите в България. Защото вие сте ефтини курви, които ви ебат за по една вечер и ви заебават. И ако мислите, че жените, които всъщност са стойностни, не знаят за това нещо, знам и колко струвате на вечер, знам и как ви въргалят, знам и как ви подхвърлят, знам и как се гаврат с вас, знам как ви се подиграват с вас. Всичко това се говори, защото мъжете, които уважават жени, всъщност си говорят тези неща и това няма как да не стигне до нас, жените, които сме стойностни. Всъщност как правите за по една супа, свирки и така нататък. Всичкото това се чува. И всъщност дори да се правите на добри майки или на добри съпруги и така нататък, всички знаем какви долни бокуци сте. И това не се променя. Колкото и да ми гледате профила, си оставате същите бокуци. И мене не ме притеснява да говоря за това, защото знам какъв човек съм. И знам, че има и други жени като мене, които всъщност се отвръщават от вас и мъжете се отвръщават. Просто те са мъже и си правят гавра с вас.